Какво става, хора? Аз съм GamerBoss да про. И тук с мен е Габи, то БГ. Ти, сега ще играем на пейнтбол. Пиши PUBG Join. Ще се случи сега. Ти, хора, аз съм с Хузуни. Ще изпратя линка под описание, в описанието на клипа. Аз съм мастер сержант, между другото. Вече той е сержант. Къде си? Къде избяга? Не те виждам! Юар, не видим, брат! Ще видиш на клипа. Ти си не видим. Мага, то си не видим. Как? Репортвам та! Шега се няма да те репортвам. Чекай сега да купим нещо, което няма ти хареса. Хора, купих си пимгън. Той няма му хареса никак. Ще го намрази. Оле, той стреля по хипер многото. Габи, само погледни по колко стреля той. Не дей да ме стреля, ще виж колко стреля. По 30 топки стреля той. Ще има да презареждаме. Оле, стъпи, стъпи. Виж по колко топки стреля той. Габи само те... Габи само едно ще кажа. Пази. Три, две, едно. Старт. What? Кой ще видим, кой ще се смее последен. Явно ти. Ама, троен клик. Получих стройния клик, съм хипер прото. Само да знаеш, мисля, че мисля, че 130 кила отключваш новия ранг. А за човек на мишка с 12 такова клика. Давай на мишка с 12 клика му лака. А, много пари, 500 лева. Давай, брат, много пари. Да, хора, ти откачено. 200 лева за мишка. А аз то странен ли съм? Къв съм? Се идва с батка, брат. Мъртъв си. Къде си? Абе, човек, ти беше невидим пак! Абе, беше невидим! Да, ще го качвам. Значи ще го видя. И този път загубих. Загуби ли? Да. Ето хора. Тъжен съм. Яката туника, бе, буклук! Аз вече съм готов. Само да кажа, играем в сервер. Не, бе. Potato Craft! Много як. IP-то ще бъде под описанието. Долу. В описанието. На спирката.
В описании такого скоро что будет, да? Полю, в описании кто? Долго зайти. Нали? Ты гора, имам гифт. Айрстрайк! Виж, кой имам, Габи. Аре, бе, братце, розливе! Там аж да аз използвам ту якту. Тон, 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 тон. Фак. Ти. Ти, хора. Габи, кажи колко кило имаш пред всички. Имам 106 кило. Той има 106 кило, аз имам 136 кило. Аз имам 30 кило повече. Ам колко умирания имаш? Имаш 115 умирания, аз имам 150. Аре, брат, серьезно. Чак, сега разбрах, че съм гаден. Да. Как бе, брат, си през стената го правиш? А, какво през стената? А, не, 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 през стената го правиш. Не през стената. Добре, хора, ще ви изпратя линк за, и за неговия хак. Аз нямам хак, бе. А, не, не, нямаш, да. Вече ти го видях тече. Май! Съм сигурен. А що го... Нига, мръсен нига. Ти си мръсен нига. По 10! Никито вече къд види какви оръжия имам, ще се напикай. Ники, ако гледаш този клип, сигурно си се напикал. Аре, дай, почвай. Да говорим за Вопка. Вопка, знам, че гледаш. Не, боже, да си редки някакво. Вопка, знам, че гледаш. Вопка. Вопка. Внимай в картинката. Тан, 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 тан. Аз умрях заради тебе. Вече не. Да, защото аз те убих. Човек, точно когато играем пейнтбол ли трябваше да ги дадат? Чакай, аз малко ще ливна. Аз лиднах. Чакай, че Стивън ми звъня. Тон, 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 тон. А, ще трябва. А, човек, много гадно. За кого съм ти трябва? О, за един сървър. Ей, това виж хора, всичко от мен и чак.